Здравейте, аз съм... Знаете ма кой съм? Седням ми с двама приятели. Кажи си името. Менко. Ицо. Кажи. Първият епизод се каза как ме уби, защото ме уби на втората нощ. Абе, няма да ти дам слушалките. Цък. Къде се играй? Ако искаш да знаеш. Ма не знам дали се чувам. Фреди. Аз пример. И кончи. Опак е гнъвта. Сещаш видео игра. Събръцка е. Вентилацията е да е важно да се перетече. Аз съм без звук. Сори. Ма съм си изключил звука и не знам дали в клипа ще се чува звук. О, къде? Шит. Е така. Да заключа звук. И не знам как ще ме стресни и този път. Зато и съм по-добре на камерите. Дали ме стресни да съм писка. Ето го! Виждате ли го? О, ето го Фреди. Кога ти е играл от това? По-страшно малко. Чакай, докато малко ще набити. Да, имаш ли малко? Скочи. Сигурен съм. Идва. Ето го. Ще ми изкочи. Ще играя два пъти. От 3 часа. За всеки случай. Ясно. Защото съм маха. Да, бе. Ето го. Ventilation, бързо. 4 часа. Фреди ме уби. Не знам дали се чуваме с моите приемчета. Беги, бе. Добре, ари. Добре, ма по-ти почмайте ми. Стара версия. Добре, ще промисявам. Добре, микрофона. Тъй. What the fuck? Край. Какво внесат Фреди спре да работи? Изпължи му.